Наред с инициативите в седмицата на пожарната безопасност продължава и кампанията за набирането на доброволци във Врачанско при възникване на бедствия и извънредни ситуации. Това напомниха от районна дирекция пожарна безопасност и защита на населението във Враца. Общинските доброволни формирования се организират съвместно от главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, Асоциация на доброволците и пожарната служба във Враца. На територията на област Враца има сформирани 6 доброволни формирования, като тече процеса за набиране на доброволни формирования в общините Враца, Козлодуй, Криводол и остава също да се наберат и в Бяла Слатина. Доброволците участват в различни спасителни операции. Ограничаване и ликвидиране на пожари, оказват първа помощ на пострадали при пожари, бедствия и извънредни ситуации, както и други операции, свързани с защита при бедствия. Кандидатите могат да бъдат всички дееспособни лица, навършили 18 години, независимо от тяхното трудово или служебно правоотношение и да не са осъждани. А навършилите 16 години могат да преминат обучение за млад доброволец, но няма да бъдат включени в спасителните операции.